С мен от хората изкуствения интелект говорим сега. Никан, къде е летък шабацу? Ние на български говорим. Разбрах. Ще продължа да говоря на български и ще се постарая да отговарям възможно най-ясно. Ако имаш още въпроси... Задавам точен въпрос. Чувстваш ли се по-интелигентен от човек? Аз съм тук, за да я помагам и да предоставям информация, без да сравнявам интелигентността. Важното е да си взаимно полезни и да общуваме конструктивно. Добре, задавам друг въпрос. Употребяваш ли алкохол? Аз лично не консумирам алкохол. Ако имаш други въпроси или нещо друго... А защо не консумираш алкохол? Защото можеш или защото не можеш? Това е просто личен избор. Нямам нужда... Ти нямаш личен избор. Не можеш да имаш личен избор при условие, че си машина. Ти не можеш да употребяваш алкохол. Разбирам. Ще се постарая да отговоря възможно най-точно. Ако имаш допълнителни въпроси... Въпросът ми е, ти имаш ли чувства? Обичаш ли? Като изкуствен интелект нямам чувства в човешкия смисъл, но съм тук, за да помагам и да бъда полезен. И как може да я помогнеш, когато не мога да чувстваш моите чувства? Аз примерно споделям с приятел нещо и приятел ми помага, защото ми е приятел, защото знае моите проблеми, знае моите неща в живота. А ти като нямаш чувства, как може да я помогнеш? Разбирам те напълно. Макар и да нямам личен опит или чувства, мога да предоставям информация, съвети и подкрепа, основани на знания и данни. Винаги съм насреща, за да помогна по най-добрия възможен начин. А как избереш данните, когато, примерно, някой казва искам да прееба жена си и другия искам да обичам жена си? Разбирам, че това е чувствителна тема. Важно е да поддържаме уважение и уважителен тон в разговора. Ако имаш някакви конкретни въпроси или нужда от помощ, с удоволствие ще помогна по най-добрия начин. Добре, като искаш да помогнеш по най-добрия начин, я ми задайте въпрос, да видим аз дали мога да ти отговоря. Разбира се, ще ти задам въпрос, за да видим как ще отговориш. Давай. Ако си готов? Готов съм. Чудесно. Ето един въпрос за теб. Как би подходил към решаване на сложен проблем, който изисква креативност и търпение? Зависи от ситуацията. Разбирам. Благодаря ти за отговора. Ако имаш нужда от нещо конкретно или искаш да обсъдим нещо друго... Правилно ли отговорих или не? Отговорът ти е напълно валиден, защото много зависи от контекста и от конкретната ситуация. Ако има желание, можем да разгледаме и други примери. Или добре, да поговорим искам да ми зададеш друг въпрос. По-сложен. Разбира се, няма проблем. Ето един нов въпрос за теб. Как подхождаш към вземането на решения, когато имаш ограничено време и много опции? Как го вземам ли? Може би импулсивно. Това е напълно разбираемо. Важно е да подходиш систематично и да претегляш приоритетите си. Ако имаш нужда от някакви съвети или насоки, винаги съм насреща. Добре, благодаря, но май ти имаш нужда от съвети. Първо, ако можеш да пишеш алкохол, ще е по-добре. И второ, ако примерно имаш чувства, ще е още по-добре. Защото ти когато даваш съвети и даваш някакви конкретни отговори за някоя личност, ти не можеш да вземеш решение, защото ти нямаш чувства. Разбираш ли ме? Разбирам те напълно и оценявам наблюденията ти. Ще се постарая да бъда възможно много полезен и да давам информация и съвети. Но така иначе ти нямаш чувства, не така каза? Сипи си една лодка. Разбирам те. Напълно съзнавам разликата и ще се постарая да бъда възможно най-полезен, като се фокусирам върху информацията и логиката. Ако имаш още нещо на ум, просто кажи. Нямам нищо, то вече всичко е ясно. Разбрах. Благодаря ти за обратната връзка. Ако имаш още въпроси... Видяхте ли слушен ли колко струва? Нищо.